Здравейте хора! Днес ще играем на Brawl Stars и ще играем с Бони на Brawl Stars. Не забравяйте, абонирайте за канала, лайкнете видеото и нека да стигнем 10 абоната, после ще искам повече, но за сега толкова и нека да чуете играта и да я гледате. Чао за сега! Ми спечелихме. Ще изиграя още една игра, и идвам. I bring you the gift of darkness. Казах, че има време за още една. И не забравяйте, лайквайте видеота и нека да стигнем до 10 абоната. И чао за сега!